неща. От любопитство сега идвам да проверя. Добър вечер, съседската идва за сол. Е съседа пред мене стои полугол. Ако влезна, какво ще получа, не знам. От любопитство сега идвам да проверя. Защо отваряш ми сега? Защо съм любопитна? Аз влезна ли сега? Штрафни ли ключа? Казвай си, но липвата. Алармата изключена. И може всичко да пипаш. Съседката е влюбена. Кажи ми как ме предпочиташ. Алармата изключена. И може всичко да пипаш. Съседката е влюбена. Кажи ми как ме предпочиташ. Какво има тук? Идват много жени, а при теб няма друг.